Здравейте, казвам се Конрад Кула. Отговарям за обучението в Титан Професионал. Точно така. Фикс квадрат е линия от хибридни продукти на Титан, която включва както лепила, така и уплътнители. Тези продукти съчетават най-добрите характеристики на различни видове лепила и уплътнители, като силикони, акрилни и полиуретанови. Хибридите от линията Fix квадрат са универсални и се използват в най-различни строителни приложения. От монтиране на тежки елементи до уплътняване на деликатни повърхности. Хибридите не са подходящи за битумни повърхности, тефлон и някои видове пластмаси като полипропилен и полиетилен. За свързването на тези материали обикновено се използват специални лепила или механични методи. С тези изключения, хибридните лепила и уплътнители са безопасни и ефективни за повечето стандартни строителни материали като метали, стъкло, дърво, бетон и много други. Да, хибридните лепила и уплътнители работят много добре на открито. Това се дължи на високата им устойчивост на променливи атмосферни условия, като дъжд, сняг, замръзване и ултравиолетова радиация. Важно е обаче да запомните, че продължителното излагане на интензивна слънчева светлина може да доведе до леко пожълтяване на фугата. Това обаче не се отразява на здравината, залепването или уплътняването. Нещо повече, при пълно втвърдяване хибридното лепило Fix квадрат Turbo GT издържа на натоварване до 400 кг на 10 квадратни сантиметра. Това го прави идеален и за монтиране на тежки елементи. Хибридните продукти са устойчиви на дългосрочно излагане на ултравиолетови лъчи. В резултат на това те запазват свойствата си дори след многогодишна употреба на открито, като еластичност, сила на залепване и непропускливост. Ултравиолетовата радиация може да доведе до деградация на някои строителни материали. Хибридите обаче са обогатени с специални стабилизатори, които ги предпазват от вредното въздействие на слънцето. Ето защо те са идеални за приложения на открито, където са изложени на пряка слънчева светлина и други метеорологични условия. Да, хибридните продукти са проектирани да работят в широк диапазон от температури, от отрицателни до много високи. Те са устойчиви на множество цикли на замразяване и размразяване и на температурни промени, което ги прави идеални за приложения на открито. Могат да се използват в зони, изложени на големи температурни колебания и атмосферни влияния, като осигуряват трайни и гъвкави връзки. Хибридните продукти са разработени така, че да са химически неутрални и безопасни за чувствителни повърхности, като огледала, мрамор и алуминий. Хибридите не съдържат вещества, които причиняват обезцветяване и корозия. Естествените камъни като мрамор и гранит често са чувствителни към химикали, но хибридните лепила са разработени така, че да не реагират с тези материали. В резултат на това хибридните лепила могат да се използват безопасно за монтаж и уплътняване на естествен камък. Да, Fix квадрат Turbo GT е уникален заради бързото си втвърдяване. Само след 3 часа то достига пълната си сила от 400 кг на 10 квадратни сантиметра. Това означава, че парче с размери 10 на 10, залепено с нашето лепило, може да поддържа обект с тегло 400 кг, например малък електромобил или мотоциклет. При размер 30 на 30 имаме товароподемност от 3,6 тона и бихме могли да окачим малък ван или малък багер. Високата якост е възможна благодарение на специална формула, която се втвърдява бързо при излагане на влага, което позволява залепените части да се използват пълноценно за много кратко време след монтажа. За да осигурите пълно втвърдяване, нанасяйте лепилото на ивици или точки, като позволите достъп на влага. Също така, избягвайте нанасянето на прекалено голямо количество продукт. Да,
Подбраните и специализирани хибридни продукти са отлични за покривни приложения. Те могат да издържат на високи температури до 9-10 градуса по Целзий, което позволява използването им върху покривни повърхности. Благодарение на своята гъвкавост и устойчивост на ултравиолетови лъчи и други атмосферни фактори, хибридните продукти осигуряват трайна и плътна връзка върху покривите. Fix Quadrat Turbo GT е най-добрият избор за монтаж на интериорни ламели, особено ако искате бърз монтаж. Fix 2 Turbo GT осигурява бързо първоначално сцепление и висока якост само след 3 часа. От друга страна, ако не търсите бързина на монтажа, можете да използвате Fix 2 High Tack, който също осигурява добра адхезия, фиксира моментално, но изсъхва напълно за 24 часа с сила 220 кг на 10 квадратни сантиметра. И двете лепила са безопасни за различни материали и осигуряват трайни връзки.